Поканил съм като мой гост компютърния експерт, специалист Светлин Наков. Това е едно от малкото хубави неща, които се случат в тази страна. Той има, аз не бих казал, една мечта, една амбиция, защото мечтите са нещо относително. Човек може да ги има и, както се казва, да спи с тях, да ги сънува и нищо повече. Амбицията е да работи за нея. Неговата амбиция е да превърне България, как да кажа, в европейския Силикон Вали. Да. Така ли е? Смело, но... Сега, аз ще почна съвсем конкретно, малко позакъсняхме, но това, което е интересното, вие сте относително млад човек, имате страхотно много богат опит в областта на програмирането, както сте отбелязали и на собствения си сайт, а както са отбелязали и за вас, това е неговия собствен сайт на Светлин Наков. Той е започвал, вие сте започвали с програмирането още като ученик. Четвърти клас. Нямаше начин тогава да се почне по-рано, иначе бих почнал в детската градина. Сега да, вече може. Сега вече може. Могат ли деца не в четвърти клас, а примерно първи клас, да проявят интерес към програмиране? Могат, правят го. Има вече немалко школи, които обучават и подготвят такива деца. Това е малко специфично, защото начинът, по който се работи с тях, е по-различен. Там малко повече го правят като игра, игра, като забавление, с движещи се разни неща. И прием има едни с роботчета го правят, едни колеги. Така че да, може, и това е една хубава посока за развиване на инженерно мислене от малка. Сега, във вашата биография е посочено, че сте кандидатствали за работа в Microsoft. И тези, които не знаят, защото вероятно има и такива. Може би най-голямата софтуерна компания в света, поне като авторитет, на второ място като стойност на марката в Google. Да. Дъблин, направи ми впечатление, че дори сте посочили въпросите от интервютата, да, защото не сте по... пропуска на Microsoft, не сте подписали декларация това да пазите в тайна. Аз задавам въпроса по друг начин. Имаше ли смисъл от този отказ да откажете предложената ви добра работа в Microsoft и да останете в България? Ми, първо, тя не беше добра, второ, аз не съм кандидатствал за тях, а те кандидатстваха за мен, защото те ми се обаждаха и ме търсеха, моля ти се, ела тук, трябва да чини. И аз викам, добре, ще съглася да отида на интервю. И отидох, да, наистина, в Дъблин ми предложиха позиция програм директор на много ниска за нашия сектор заплата. Тя беше 59 000 евро. Добре, но това е Microsoft. Това е Microsoft. Аз никога не съм искал да отида в Microsoft. Ще ви дам пример. Трима човека направихме първия курс по Microsoftски технологии в България. Така. Става про за .NET програмиране. 2001 и 2002 година ли беше, кога беше. От тия тримата, двамата ми колеги заминаха в Microsoft и двамата изкараха една добра кариера там и в момента са в стартъпи. И сега се държа връзка с тях. Microsoft е място, където е готино да отидеш, когато си в началото на кариерата си, според мене, за да можеш да дръпнеш нагоре. Когато вече си напреднал, А България готино място ли е за кариера? Да, със сигурност. България в IT сектора е готино място за кариера, защото технологичната ни индустрия е силна, голяма, търсенето е ужасно голямо, фирмите постоянно се състезават за кадърните хора и непрестанно има едно такова, един стремеж за развитие, един стремеж за навлизане на нови фирми в пазара, заплатите скачат постоянно, дори са много над нормалното и разумното, но това е положението. Като дойде една фирма и се изцепи, че трябва 400 души да наеме за 2 месеца, какво правим? И отива и дава двойни заплати, което е доста разрушително за останалите фирми. Така че в такъв свят живеем, но не е много по-различно и по света. Добре, защо софтуерната промишленост в България, индустрия, да, успешно се развива, а всичко останало вегетира? Заради липсата на каквато и да е правителствена и държавна намеса
Ами няколко случаи. Заради някакво наличие на кадри, макар че аз от доста ваши колеги чувам точно обратното за изключително остър дефицит на кадри. Да. И вие сега го потвърдихте. И въпреки това има. Тоест, имах кадри, но са изключително недостатъчно. Но пък тя, които ги има, са кадърни. Всъщност, една от причините е, че тая индустрия работи честно. Примерно, какво значи честно? Какво означава честно? Означава, че мутрите още не са дошли да рекетират. И не са собственици. Добре, как са ви спуснали и така мутрите? Ами още сме малки и не сме им интересни. Ние не правим нито олио, нито... Тоест още направите стотици, милиони и милиарди, въпреки че оценката на статистиката е вече за за продукция от порядъка на близо половин милиард. Ще дойде време, ще дойдат мутрите, ще ни разрушат хубавото царство и така. Въпрос на време е, но все още сме малки. Това е истината. Тоест в момента да все още да строиш хотели, да разрушаваш горите и така, не, да се изкарва повече пари, отколкото. Аз си мисля, че причината да не сте подложени на регулации, да не се картелизира, монополизира и всичко останало сектора е в нещо друго. Този сектор навсякъде по света е изключително свободен. Както се казва, човек може от компютъра си вкъщи да работи за фирмата в Нова Зеландия или в Съединените щати. Без проблем. Затова не посяга, защото знаят, че вие няма да останете. Трудно е. Вие сте търсени специалисти. Това е общ дефицит навсякъде в света. На софтуерни инженери, на програмисти, общ, навсякъде по света, търсени сте, навсякъде по света, като съсипат бизнеса в България, вие няма да останете без хляб. Ние веднага ще се преместим някъде друго. Да. Не е нужно да стоим. И затова не се посяга към вас, защото знаем, че е безмислено. Трудно е. Първо ние работим за чужбина, което означава, че ние не работим с купените търгове и държавните пари, парите на мафията и на не знам си кой. Ние се работим с честни договори, с истински клиенти, които правят истински бизнес. На един истински пазар. На един истински пазар, на пазарни принципи, нали? На принципи. Добре, това не ли е плюс? Аз си мисля, че нарицателното Силикон Вали стана такова, защото там се концентрира и големите, и малките фирми, и че там наистина има един свободен пазар. Така започва и така може би продължава. Не знам, че... Има го. Ако голяма степен е един свободен пазар, на който трябва да си добър, за да оцелееш. Това е конкуренцията, ако не си добър, да си просто отиваш другаде. Трябва да си иновативен, трябва да правиш някакви неща, които директно пазара оценява. Няма такива работи, найти едни пари, прави образование, примерно, както е в държавната система при нас. Или найти едни пари, прави наука, найти едни пари, прави земеделие, ако щеш, нали, с субсидиите. Това не е пазар. Пазара е правиш нещо, ако то е добро, хората го купуват, хората го харесват, ти го развиваш и вървиш напред. Ако не е добро, си отиваш и идва следващия. А в IT сектора конкуренцията е много, много, много голяма, защото входа за влизане там е много нисък. Нали? Аз не мога да направя лесно фирма, която произвежда самолети, но мога да направя лесно фирма, която произвежда софтуер за самолети. Да. С 1 000 000 пъти по-ниска инвестиция. Защото просто и трябват няколко компютъра и много мисъл. Да. И познание. Сега, нещо в момента пускам, ще помоля колегите да го дадат. Това е един от поредните форуми, където вие представяте и себе си и представяте пътя, по който сте минали. Сега показвам го това, но мога да покажа десетки други такива ваши изяви, учебници, които са пуснати онлайн. Благодаря ви, колеги, на свободен достъп и където вие не криете познанията си, а ги споделяте безплатно, без пари. Водихте и курсове в Академията на Талерик, а и преди това курсове, където също достъпа, как да се изразва, не беше обвързан с условия, освен условието да искаш да знаеш. Т.е. не с финанси. Това е много рядко явление. България, някой да е, не бих казал меценат, не ми хареса тая дума, има една хубава българска дума, тя е забравена от епохата на Възраждането, нарича се спомоществувател. Когато хората са помагали на училищата, имало е недостиг на учители,
по-грамотните, по-просветените са отивали на обществени начала да работят създаващото се тогава българско училище. Защо го правите това? Не ви ли се присмиват? Вътрешно усещане. Не ви ли смятате, да, грубо ще си израза, абе този Наков, той е ахмак, вместо да поспечели малко пари, гледай го какво прави. Какво ще си купя с пари? За какво са ми на мен пари? Трябва ли ми яхта на морето или остров в не знам къде? Всъщност на мен ми трябва толкова пари, колко да мога да си поддържам нормален живот. Нищо повече. И затова начинът, по който аз разглеждам тези всички образователни проекти, е като кауза, а не като бизнес. Добре, има ли място за такава кауза в България, при условие, че цялата държава е в някакъв разпад? Ами има, то винаги, когато има разпад, има и хора, които крепят и възраждат, нали? Когато България е била в разпад по време на различните, нали, завоевания от чужди народи, винаги е имало няколко човека, които им е пламтяла душичката и са ходили да правят обратното и да показват, че всъщност ни можем повече. Така че да, аз чувствам, че нося в себе си някакъв революционен дух по отношение на образованието. Затова ли се фанахте с софтуерния университет? Това е тук пред мен на сайта. Колеги, нека да видят хората, че има и такова учебно заведение в България, което държавата все още за сега не е припознала като учебно заведение. Вероятно няма и да припознае. Честно да ви кажа, си мисля, че може пък и да е за добро. Но пък бизнеса не е препознал, така че бизнеса си взема от нас хората. Ние си имаме няколко хиляди студенти. Това е сайта на университета. Така, 18 776 човека го харесват във Фейсбук. За година и половина толкова. Защо го направихте този университет? Направих го, защото искам да правя масирана промяна в образованието. Смятам, че софтуерната индустрия има мегдан да стане 10 пъти по-голяма. Тоест, вие отричате, да го кажем директно, сегашната система. О, да, аз съм бил част от нея. В сегашните висши учебни заведения у нас. Защо отричате? Защо? Опитал съм се да правя иновации, опитал съм се да правя истинско образование вътре в тази система и съм бил урязан много пъти. И такива случаи като мен има хиляди. Нали? Във всеки един университет има поне 5-6-10 работещи преподаватели, които са истински преподаватели, които го правят с много любов, с много вдъхновение, с много не за пари и не за това да ходят на работа, защото, нали, така трябва. И на тях им се пречи да правят иновации. Всъщност, образованието е едно от най-консервативни. Добре, вие казвате има десетина, но във всеки университет има и още 200-300, които си знаят онова, което са учили на времето, нищо ново не учат. Да, факт. И които дори не са за, как да се израза, хората, които ще учат в 21-и век, глобализирания свят, света на съвременните технологии, на неограничения практически достъп до информация, студентите. Ще има ли бъдеще софтуерния университет? Хубаво, вие сте писали на няколко пъти, че наистина искате да създадете България, как да се израза, един сегмент, който е на върха на света, както аз изразих, когато ви поканих. Тук някакси България да се здобие с машина на времето и поне в определени области, вместо да се връща назад, да прескочи напред и да се отзове в 21 век. Защото сега не сме като държава в никакъв случай в 21 век. Аз се страхувам, че ще изпаднем от 20 век и ще отидем някъде в 19, поне в част от българските села и малки градчета е така. Зависи от гледната точка, нали? Крайният песимизъм, аз винаги го боря с крайен оптимизъм. Наистина има простотия ново в България, но има и хубави неща. Нашия сектор е един пример за цивилизован сектор, където хората наистина бачкат, където хората ползват такъв си и който може много да се развие в тази държава. Дори има ли достатъчно интерес? Интереса го създаваме. Това е една от основната ни задача. Отговора е не, няма. Или с други думи, няма кого да научим. Да, това е най-големият ни проблем въобще. Няма хора, които искат, имат желание и същевременно имат такъв, за да станат програмисти. Просто няма достатъчно. Да, всички знаем, че ще имат хубав живот. Добре, а има ли такива, които имат желание, но няма такъв? Просто защото са чули, че това е
По-рядко. Добре. Има, да, има хора, които са чули, да, точно това идват и казват, охо, тия вземат големи заплати и сега ще стана, то това обаче не е като да станеш готвач или таксиджия, нали? В смисъл, повече усилия. Изисква се поне една година да посветиш от живота си на изучаване от това нещо, нали? Което е малко в сравнение с един лекар, поне 5 години трябва да учи едва ли не делонощно, нали? За да стане добър лекар. При нас една година е достатъчна. За таксиджия може би една седмица. Не знам, пак да не ги обиждаме и колеги и хората, които това работят, но мисълта ми е, че има професии, които са просто по-лесни и по-лесно се влиза и нашата не от тях. Добре, хубаво. Тя е, според мен е трудна и заради друго, защото то преди 15 години мобилните телефони бяха, как да се израза, някаква технологичен джаджа, към която нямаше особен интерес. Сега е съосновен сектор от световната индустрия. Край на кръщата, ако човек иска да бъде добър програмист, да се развие и да печели достатъчно пари, би трябвало да се преориентира, да види как се програмират. Да. Тоест, мисълта ми е друго. Това е една от малкото професии. Вие си послужихте с лекарската. Тя е същата. Трябва цял живот да се учи. Има ли стремеж, научил ли се българинът да се учи цял живот? Или? Младите хора успяват, да. Мисля, че това е световна тенденция, нали? Учене през целия живот. Мисля, че нашия свят толкова много се промени, че човек е принуден да учи през целия живот и технологичният сектор просто удря към шика да си принуден да го правиш. Защо? Ами защото... Не, че няма да бъдеш там. Ами идват едни технологични иновации, които просто те принуждаваш да се промениш или фалираш. Ето, ако вземем журналистите, ами те се принудиха да пишат в интернет. Никой не ги пита дали искат. Те са принудени. Дойдоха, ако щеш, нали, това е добър пример. На част от колегите да ми и сега... Никой не ги пита дали искат. Нали? Просто не са конкурентно способни. Да, давам ви примери всякакви. Нали? Нашата технологичната индустрия променя целия свят и то ежедневно. Не знам дали след 30 години ще има таксиджии, защото може би ще има автономни коли, които карат на много по-ниска себестойност, нали, като услуга. Не съм сигурен, но аз вярвам, че технологичната индустрия променя целия свят и скоростта, с която това се случва, се увеличава. Добре, ето аз съм отворил. Това е от сайта на университета, макар че го има и на вашия сайт. Три от безплатните книги. Една скопка за зрителите. 1200 страници. Светина от хората, които е правил, нали, не бъркам, учебници по поръчка на Microsoft. Имаше съвместен проект. Съвместен, да, проект, учебен. Може да се каже, че е вярно. Така. Значи това е оценка на световно равнище. При всички положения. Подчертавам го, защото в България има нещо, което мен лично много ме дразни. Ние българите непрекъснато се твърди, че сме най-великите и всичко останало, но реално човек като погледне резултатите, няма го съответното потвърждение. Можем ли да кажем, че в областта на програмирането България би могла да се развие, ще си послужа точно, понеже сте работили и учебен проект за Microsoft. Заинтересува се, Microsoft си държи персонала в тайна. Аз все пак съм разследващ журналист, човек може да стигне до всичко. И за оказа, че спрямо броя на населението в Microsoft работят 4 пъти и половина повече румънци, отколкото българи, при условие, че разликата в населението на двете ни държави е 2 пъти и половина. Стечение на обстоятелствата. Дали е стечение на обстоятелствата? Ами не знам дали е стечение на обстоятелствата, защото също, което ми изненада, айде Гърция не е 7 милиона като нас, 11 милиона и нещо. Гърците в Microsoft са 3 пъти повече, отколкото българите. И това ли е стечение това на обстоятелствата? За Румъния изобщо не ме учудва, защото Румъния е традиционно по-силна IT държава. Там правителството и от край време стимулира този сектор. Защо традиционно Румъния е по-силна? Ами, нали ние бяхме пъпа на заради държавна политика. Това е. С една дума, ако го кажа. Само пример. Там има 10 пъти повече студенти в IT специалности. Което е просто нареждане отгоре. Държавата е казала, направете такива специалности, такива вузове. Ще ги финансираме, да. Пример. Софтуерно инженерство
винаги е било специалността, за която има двама-трима кандидата за едно място. Ами не е така за аграрно земеделие. Не е така и в много други вузове, нали? Там обикновено има недостиг и приемат с двойки, нали? Им се молят там да им напишат една тройка, да може да ги вземат. Съответно, тия хора не става виши, става виши с диплома. Така че това е едно от нещата. И второто, че аз, доколкото чувам, там имат и данъчни облекчения, и преференции, и други неща. Но аз съм тръгнал да се боря с тая цялата работа по другия начин, отдолу нагоре. Не от държавата. Дай сега ще вземем проекти, пари, финансиране. Не, нищо не правим. Колко души са минали през ръцете ви, така образно да се израза по време на тия курсове? По-малко от 20 000. Така че не смятам проекта все още за голям. Би бил голям, ако достигнем до половин милион, да кажем, до нещо такова. Тогава ще задам въпроса по друг начин. Вие сте носител на отличието Джон Атанасов. Наградата Джон Атанасов. Отличие Джон Атанасов. Сега не съм ви видял списъците и се питам защо не са ви наградили с орден, но може би и не заслужавате орден поради простата причина, че това ще е унизително. Ордените в България се компрометираха, но ще задам въпроса по друг начин. Едно президентство на времето ви отличи с Джон Атанасов. Всички говорят в момента за как трябва да се развие България. Има една програма, иновативна, има едни европейски програми. Нещо от това достигнало ли е до вас и вашите съмишленици? За момента не. Ние се работим на частен принцип. Ние сме в типичния смисъл на думата стартъп. Тоест, ние сме намерили една ниша, в която има огромно търсене. Успели сме да предложим един образователен, стойностен, кадърен, който работи. Това не ли е парадокс? Точно в най-иновативната област в света, която е най-иновативната, заедно с биотехнологиите, при всички клетви на редица български правителства, без изключение, започвайки още от правителството на Симеон, и всички преостанали, дайте да дадем, както имаше на времето, дайте да дадем другари при социализма. Никой не желая да погледне дори по начина, по който в Румъния гледат на този сектор, защото вие току-що дадохте пример с Румъния. Както всички неща на държавно ниво, той не е само в България, значи не можеш ти лесно да се отплатиш от това нещо. Образованието е нещо, в което ако инвестираш, ще имаш резултат след 10 години, след 15, тогава вече няма да си в политиката на тая позиция, съответно нито можеш да береш плодовете на тая инвестиция, нито можеш и директно, нали, да краднеш нещо. Нали, да така е, но образованието е един от двигателите на икономическото развитие, на икономическите ръстове. И въобще е много свойствена черта на така наречените преуспяли нации. А кой иска да сме преуспяла нация? Ами явно българските политици не искат и... Те са под натиск от чуждите политици. Ето го, ето част от книгите. Аз не вярвам, че българските политици решават. Ето малко ги... като нас могат да работят свободно. И ето отварям примерно въведение в програмирането. Съсява официален уебсайт на безплатната книга. Изтегли я в PDF формат или чети я в книгата онлайн. И да, ние тия книги писахме, за да достигнат до повече хора и да подаряваме знания. Това е световна тенденция. Не съм я измислил. Аз въпреки, че съм на етапе, че ние правим такива видеокурсове. Той Бил Гейтс се опита да направи един безплатен световен университет. Само, че идеята пропадна по редица причини и там е дълго и сложно. Защо българското образование не е добро? Не само в тази сфера, официалното говоря. Защото е консервативно. Официализирано. Може би, ако трябва да го отговоря с една дума, защото не е свободно. Смисъл? Какво означава не е свободно? Означава, че има монопол на държавата над всичко, което става дума за образование. Някой ще ви опонира, ще каже, не е така, господин Наков, защото все пак университетите, висшите учебни заведения са де-факто... Да. А може ли инженер, истински правяч, такъв какъвто искат да станат много млади хора, нали? Може ли да преподава в университета? Отговор е не. Аз съм преподавал в университета години наред незаконно, защото не съм имал нито титла доцент, нито, нали, просто съм бил от индустрията. В
момента в моя университет преподават той ученици, които нямат... Той е избил се от индустрията и някои от тези десетина преподаватели, които са с хъс, както се вика, и истински преподаватели, се е сетил, че трябва да покани някой да проведе един спецкурс с студентите и да ги светне, грубо ще си израза на жаргон, на нещата, които да, реално се правят. И по документи не е той. Така да. Се прави. Тоест в момента нашата образователна система от към закон, закона забранява да правиш качествено образование. С две думи. Той го забранява. Не го поощрява, го забранява. Забранено е ти, примерно, ако скокнем сега на училищното образование, аз да кажем, че искам да направя гимназия за програмисти. Това е забранено от закона. Как ще правиш гимназия от програмисти? Държавата ти казва, ти в този клас тремаш толкова часа литература да учиш по ето този учебник. Тремаш толкова часа музика да учиш по ето този учебник. Аз нямам право да ги карам да учат програмиране. Опитвахме се да правим, нали, ние пак ще го направим, пак ще заобиколим системата и пак ще го направим, това е ясно, но системата така е направена, първо, че тя се самоподдържа в този си разрушителен вид и тя е направена така, че да не търпи иновации и да не търпи развитие. Тя не е сега, пазарна. Сега, в известна степен консерватизма е добра черта за системи като отбраната, сигурността, образованието, но в редица други случаи е нещо, което изключително много пречи. Как би могло това да се разчупи? Значи, когато почнахте софтуерния университет, да. Тъй като въпроса опря до дипломи, видях това, което е на сайта ви, видях и ваше изявление. Тогава сте мислили, вие и съмишлениците ви, да получите вариант първи акредитация, свързано с безкрайната бюрокрация в България, бавене и всичко останало. Вариант втори да ползвате акредитацията на други, готовата акредитация да. На официализираните вузове в България. От това, което гледам, сега сте се отказали. Между прочим, аз на времето да. Очаквах на успеха, мога да се сета поне 10 причини. Първо, че вузовете не са тръгнали охотно, защото се страхуват от конкуренцията и то сериозно се страхуват. Аз това съм го видял. Ако ти правиш образование, те правят дипломи, нормално е да не им харесва твоето наличие. Това съм го видял. Моята дъщеря завърши Софийската математическа гимназия. Преди години и бях потресен, когато дойдох от Оксфорд. Всички знаем какво е Оксфорд. И предложиха на финансиране на английското правителство, т.е. без българската държава и който да плаща нещо, техни преподаватели, да дойдат в Софийската математическа гимназия и да преподават. Значи резултата беше тотална опозиция във всички възможни структури на държавата. Така, това не е законно, това не трябва, дали нормално. Вие сблъскахте ли се с нещо подобно, когато се опитахте, как да кажа, да тръгнете по регламентираните, макар и много сложни пътища. Ние не се опитахме да тръгнем по регламентираните, просто проучихме, че университет се открива с решение на Министерски съвет, с решение на Народното събрание и така нататък, и че всъщност ние трябва да назначим 15 души, които да управляват. Добре, процеса, да. Аз не мога ли да назнача 15 преподавателя, които да правят нещо смислено, а ще назнача 15 души. Ние не сме тръгнали с бюджет 100 милиона. Ние не сме тръгнали с бюджет 1 милион. Ние не сме тръгнали с бюджет дори 100 хиляди. Ние тръгнахме с джобни пари. Ние сме предприемачи, стартапъри. Аз това го правя вече за 5-6 път школа по програмиране. Първата ми беше една стая от апартамент. И събирам хората и ги уча. И сега тия хора са директори в разни технически директори в сериозни фирми или работят Google или някъде по такива места. Това беше още 2002, 3 година, 4-та, 5-та. По-нататък направих други школи и по-нататък ставам по-голямо и най-накрая разбрахме, че всъщност ако искаме да произвеждаме програмисти, да изкарваме пари и да живеем, това работи. Добре, защо няма реално програмиране в българските вузове? Хубаво, има специалност информатика, която ушким е една от престижните. Казвам ушким, защото все пак аз се чуда, по моята логика би трябвало да има 50 души кандидати за едно място, а виждам, верно не е като други специалности, където въобще няма кандидати, но пък виждам, че няма и достатъчно кандидати. Има елементи на програмиране в вузовете. Не мога да кажа, че са кръгла нула, но не са на ниво.
Добре, защо не си модернизира специалностите? То не важи не само за информатиката, важи и за всичко. Без изключение. Това е много трудно и защото трябва старите преподаватели, които имат професорски титли, да гласуват своето освобождаване. Те трябва да гласуват да се тръгнат. Много е просто. Чекайте, който сега преподава приложна механика, в елитните американски вузове професор може да се стане на 28-29 години. И масата отливи и способни хора стават професори именно на 28-29 да, години. Разумни хора в България не се занимават с академична кариера. Нормално. Или я правят извън България. Правят в чужбина, където им се оценява, където има нормални условия на работа и където им се оценява таланта. Значи системата, за да се промени, тя трябва да гласува своето разрушаване. Ето, например, ако трябва да се гласува нова специалност, която е практически ориентирана към индустрията. Нали това иска индустрията? Чуйте ги фирмите, какво искат? Искат подготвени кадри, нали това искат? Да. За да има подготвени кадри, хората трябва да учат практика. Не трябва да учат теоретична механика, софтуерните инженери. Не казвам, че този предмет е излишен, просто е излишен за нашата сфера. Не трябва да учат за якостта на цимента. Да, няма професорчето, което преподава якостта на цимента, трябва да останем без работа, защото той не е склонен да се научи да програмира и да се преквалифицира, да преподава. Не, само защото в края на краищата учебните програми се правят от лекторатите и имам чувството, че те се правят по принципа, дай за всички хора, които са тук, да осигуриме някакви учебни дисциплини, да осигуриме съответното и финансиране и резултата е, че две трети от това, което се учи, е абсолютно излишно за съответната специалност. Да, и това, което ти трябва, пък не се учи. Наистина, това, което се учи е излишно, а това, което ти трябва действително, не се учи. И освен това, има огромна разлика между това, какво учиш по документи и какво учиш на практика. Защото аз съм учил бази данни в университета, но съдържанието беше теорема и математически, които нямат нищо общо. Просто това е все едно. Аз да уча по документи медицина, а вътре да готвим супа. Това е толкова фундаментално разминаване има между заглавия и съдържание. В момента масово повузвайте. Ами той и транспортните университети и земеделските университети вече имат информатика. Мога ви кажа, че това е информатика сложено като заглавие, защото е модерно. Няма нищо такова. И второ, истинският преподавател, той не е доцент и професор. Истинският преподавател е преподавател отвътре. Това е човек, който може да преподава. Това е един аспект, който никой не го оценява. Как преподаваш? Това, че си професор и че знаеш правилите преподавател. Аз, например, не наемам хора, които са чак най-добрите специалисти. Наемам хора, които са най-добрите хора, които могат да го обяснят на разбираем език. Това преподавателско умение... Тоест, говориме за различни умения. За различна нагласа на личността. Друг пример. Ти може да си блестящ специалист, разбрах ви. Да, другия пример е, че калпав преподавател ти не можеш да го махнеш. В университетите са пълни с калпави преподаватели. Чекайте сега, по света това си е измислено. Всяка година, поне в повечето западните вузове, студентите дават оценки на своите преподаватели. Те и тук дават, само че те оценки... Ама там като получиш, обикновено като получиш втори път негативната оценка, съответно те привикат и ти посочат вратата. Или най-малкото ти намаляват заплатата и ти казват, че си до третата такава. Да, това може да стане в някой частен вуз, където управляващия, нали, му пука за качеството. Значи достатъчно вече частни вузове има в България и не искам да говоря. И там не се случва, защото те са по държавната система. Това е проблема. Монопола на държавата, бе, това е проблема. Държавата ти казва, ето така се прави образование. Държавата не е компетентна как се прави образование. Държавата не е компетентна. Би ли трябвало държавата да направи нещо, според мен е добро, което искаше наскоро да закрие, слава Богу, че не се случи, да унищожи, да създаде специализирани училища. Държавата просто трябва да... Така както има специализирани художествени училища, както има специализирани математически училища. Не, тя може да го направи, защото... Не може да го направи, защото не е компетентна. Чакайте сега. Тя не разбира от нанотехнологии. Това може да го направи само частен човек. Господин Наков, аз ако съм министър, няма да го правя това нещо. Аз ако съм министър, ще събера вас и още 10 като вас и ще кажа, вижте какво направете ни, как вие виждате училището, колко ще струва това нещо.
И аз като му кажа да закри образователната система и че трябва да е забранено да имаш професорска и доцентска титла да преподаваш, а не обратното. Тоест, не че трябва да се изисква, а трябва да е забранено да си такъв, за да можеш да преподаваш. Трябва да докажеш поне 5-10 години опит в индустрията или поне една, ако си по-млад преподавател, за да имаш право да преподаваш. Това го сега, не, то няма нищо лошо да си професор. Разликата обаче между българския и американския професор е от земята до небето, просто защото американският професор, който е един от най-добре платените в света, си изкарва парите по два пъти. По два начина. Единият начин е като пише, другия начин е като работи за индустрията. Гледах едно изследване, 4/5 от доходите на американските професори идват от външните договори, които са сключили. Да. И също от това те се оценяват, защото след като индустрията го търси, той знае какво се иска на пазара. Още едно нещо, и кофи студентите си, и второ, той може да ги пласира в пряка връзка с индустрията. Още едно нещо, което е забранено в българската образователна система. То не, че не се поощрява, то е забранено. Как така преподавател ще има фирма, нали има конфликт на интереси? Не, преподавател, който няма фирма и не работи за добре, защо в Съединените щати, например, защо в Съединените щати, например, и не само там. И в азиатските тигри, които така се развиват, това не е забранено, напротив, стимулира се. Ами защото мислят за икономиката, защото се грижат за индустрията, защото има натиск от самите големи фирми. Добре, вие примерно, ако бяхте министър, какво щехте да промените в системата? Щях да дам свобода. Свободата да правиш ВУЗ и да работиш с хора, които не са професии. Добре, това не ли е опасно все пак? Свободата да правиш ВУЗ и ще възникнат едни такива фабрики за тъпи. Не, че ги няма да, България. Ще има пазар. Не, че ги няма тъпия? България, има ги и по света, между другото. А защо е тъпия? Дайте да забраним направо тъпиите. Това е нещо, което унищожава хората. Нека да ги оценяваме по друг начин. Ето, например, английски език се оценява с TOEFL и SAT. Някой признава ли скапаната тъпия българска теология от Софийския университет? Никой, или... Ето, абсолютно. Ето пазарния принцип. Това е пазарния принцип. Ако оценяваме лекари, лекарите от световно ниво ще кажат каква е системата и какъв е начинът. Ако оценяваме програмисти, ще има си световни сертификати и начини, по които може да ги оценим. Само, че на баш, че 0.1% няма да има от преподавателите, които могат да вземат някой световен сертификат на бас. Има достатъчно хора с тези световни сертификати, между прочим, платени от българските фирми, защото те струват безумно скъпо. Не са безумно скъпо, не са безумно авторитетни, защото в нашата област отговорите на изпитните въпроси се продават и ги има и така нататък, така че аз много не вярвам и на тия сертификати. Това, което бих променил, е повече свобода. Първо, второ, ако държавата под някаква форма дава финансиране, което също е спорен въпрос за образование, тя трябва да го дава за студента, а не за вуза. Тоест, не да платим сега на Шуменския университет, защото трябвало той да оцелее, а да платим на човека, който иска да учи и при доказани резултати, що той наистина учи, той ще прецени къде. Може да отиде в скъп частен вуз, да вземе държавната субсидия и да се доплати. Може да отиде в долнопробен вуз и да учи, но той трябва да изкара резултат. Това е много трудно. Аз това не съм се насочил да ставам министър, защото не вярвам, че мога да го направя. Ако ме сложат министър, ще се проваля, така че не искам да ставам. А защо смятате, че това не може да стане в България? Не сме озрели или просто... Защото това е една огромна система. За да промениш една система, ти трябва да влезеш с много повече енергия от енергията, която я съхранява. Тоест аз трябва да имам повече сила и мощ, отколкото десетките хиляди преподаватели, доценти съм. И подобни. Как аз ще ги преборя? Съгласен съм, че всяка система поддържа своя хомеостазис, както се изразяват кибернетиците. Но в общи линии управляващия субект, затова е управляващ субект на системата да я промени. Ако има енергия да я промени. Енергията в това добре, да се енергията, дайте системата. Дайте ми 1 милиард, ще ви направя нови университети и ще видите как... Добре, може ли да поставим въпроса тогава на друга плоскост? Системата основно се характеризира не от елементите в нея, т.е. да кажем, ако говорим за образование, Министерството, някакви образователни агенции, висши учебни заведения, училища, взаимовръзките, които съществуват. Те определят системата. Защо България не може да се изгради сложна тъкан от такива връзки? Училища, вузове, индустрия, световен опит. Какво пречи?
Там не са необходими толкова много капитал вложения, пари. Той е въпрос на инициатива на предприемчивост. Пречи закона. Закона пречи. Закона забранява експерт от индустрията да преподава. Това е така. Какво оттам нататък, къде отиваме? Само ще ви дам много простия пример. В Германия има научни университети и приложни университети. Научните университети са това, което го има и в България и което не работи. В Германия приложните университети обаче са направени така. Специалисти от индустрията образоват и преподават практически умения. И те са по-големия дял. Тоест, на тях не им трябва учени, всеки да става учен, защото така излиза по нашата система, че нали, защо трябва да е професор, за да ми преподава? Ако аз искам да ставам учен, да, трябва да ми преподават студенти и професори. Ако аз искам да работя и да съм практик в индустрията, трябва да ми преподават хора от там. Хора от тая индустрия, хора, които там работят. Ако аз ще ставам автомобилен инженер, трябва човека с маслото, който лежи под колата, да ми преподава. И ако той не е такъв, той е неспособен, некадърен и некомпетентен да ме научи. Ако не е такъв или не е бил такъв. Невъзможно е. А все едно аз да обучавам лекари. Аз никога не съм бил лекар. Какво като съм много добър преподавател? Какво като мога да изкарам там някакви си титли и подобни? Ето това е нашата система. И ключа към изхода е свобода. Първо, държавата не трябва да ти казва какво да учиш. Второ, не трябва да ти казва как да го учиш. И трето, не трябва да прави нелоялна конкуренция. Добре, чакайте, вие хората, казахте, държавата... Образване, тя ми прави. Да, прави държавата не трябва да ти казва какво трябва да учиш. Гледах програмата на Масачузетския технологичен институт, който... Номер едно в света. За мен те винаги са били номер едно, дори когато сочиха Харвард за номер едно. И се потресох. Значи записваш, примерно, архитектура. Получаваш едни дебели томове, има някаква базова подготовка. Колко бяха? 13 изпита с съответния хорариум и съответните балове, които са за тях. По-натам имаш сектор, те така са го нарекли, секция Б и секция С. Секция Б е да избереш между 1500 сегмента, които включват също по 15 изпита. Много е любопитно, защото ти избираш примерно архитектура, той е задължителният сегмент А, а секция Б може да е програмира. И вече специализираш в областта на визуализациите 3D и така и така нататък. И създаваш архитектурни програми. Или обратното, учиш архитектите как да се спрати, как да са... Го наричаме гъвкавост. Да. И секция С, където са всички дисциплини, без изключение. От целия университет. От целия университет ти можеш да си избереш, трябва да си избереш 10 от тях. 10 може да е примерно симфонична музика. И ще проектираш концертни зали. Нека да чуем новините. Тоест една програма, където вече самият студент може свободно да си определи. Вашия софтуерен университет дава ли тая възможност? Ние сме базова подготовка, базови сте, говоря за по-натам. Като се разраснете, живот и здраве. Дай Боже да стане. Общо зато ние сме си въвели една система, в която имаме фундаментални предмети, които включват нали, фундаменталните знания от компютърните науки с много практика. И продължават с изборни предмети, къде човек се специализира в съответната област. Имаме и неща, свързани повече с бизнес и предприемачество, имаме и неща, свързани повече с определени сектори, примерно програмиране на хардуерни устройства или програмиране. Лесно ли намерихте специалисти, които да преподават? Ами ние си ги отглеждаме. Общо взето си ги произвеждаме сами, така че... И самата, всъщност, вие се крепите на това, че то бизнес в България е заинтересован. Да, то е проблем в целия свят. Много готин беше примера с MIT. Защото в Нью-Йорк и в региона, където MIT, има остър недостиг на софтуерни университети. Инженери, въпреки това, и го знам, защото работих в голяма българска фирма, която се продаде за крупна сила, която имаше офис там. Да. И имаше проект ние да ходим да правим нашата академия, тогавашната, да я правим в Нью-Йорк, за да решим този проблем. В Нью-Йорк не можеш да наемеш програмист. Там е по-трудно, отколкото в София. Няма. Въпреки той е голям университет. Защо се получава така? Ами защото образователната система и
университетите не могат да се развиват и променят с темпото, с което се променят технологиите. Те добре, да има ли даденост, понеже вие работите с младежите в България, има ли дадености наистина да станеме? Айде! Не световен, това е абсолютно един от европейските центрове на програмната индустрия. Със сигурност, това е въпрос на време, според мен. Просто човешки потенциал образование. Има ли достатъчно? Защо ви питам? Има. Сина на моите кумове е ваш колега, работи в една от големите американски фирми, имат филиал тук в България. Преди година и половина търсиха специалисти. Това са висшия пилотаж. Системи за промишлено управление на сложни обекти. Включително ядрени централи. И други такива обекти. И резултата беше, че от 250 души, които се явиха, както той ми каза, трима. Ма те все пак са имали толкова много кандидати? Трима, да. От които трима, от които той ми каза, и не стават изцяло. Трябва да ги доподготвим и да обучаваме. Сега резултата беше, няма да спомена името на компанията, тя е американска, да ни правя реклама. С тени преговори бяха отпуснати 4 милиона долара. 4 милиона за създаване на образователен център в България. Което мен ми изненада. Една американска... за да се произведат кадрите. Да. Една американска компания, намираща се на ония край на планетата, през един океан и още един сухоземен океан, която отпуска и то на първо време, при това е минало без проблеми. Защото то осигури финансирането. Вика, веднага прегърнаха буквално с разтворени ръце обятията. Не е въпрос на пари, образованието. Не питам защо България, питам се за нещо друго. Може ли и пробвали ли сте? След като България, като цяло държавните институции, европейските програми, които се управляват от държавните институции, не са отзивчиви към вас. Не ли е необходимо да потърсите помощ от чужбина? А защо не е помощ? Смисъл, ние се справяме добре в момента. Значи финансиране никога не е излишно. Може би да, може би ако имаме повече. Както се казва, колкото повече пари, толкова по-добре. Почти като меч Бог. Колкото повече, толкова по-добре. Да, но те ще дойдат с ангажименти. Ако някой ни даде пари, ще ни казва какво да правим. Аз това не искам. Не, той няма да ви казва какво да правите, но ще се опита да си присвои част от специалистите. Т.е. вече нещата ще станат по-сложни. Ще се скрива другото, което ще се случи. Частно финансиране много лесно може да вземем, защото може да отидем и да покажем добри резултати, перспективност и така нататък. И за какво? За това да натискат те, да правим решение не в интерес на студентите, за да изкарат повече пари. Не се ли случва с това всяка фирма, която всъщност и налеят външен капитал? Добре. Външните инвеститори натискат да се изкарат пари. И още един въпрос. От хората, които отидат при вас в софтуерния университет, който сте направили, каква част са готови програмисти? Т.е. хора, които работят тая оба, завършили са, каква част са такива, които се ориентират към това. Хора, които вече работят, те не идват при нас, защото няма какво да вършат при нас. При нас мисията ни е да хванем човек от улицата, да му покажем какво е програмиране и ако му е интересно. Хубаво, ще задам въпроса по друг начин. Мен може ли да ме хванете, примерно, ако проявя интерес от улицата, както се казва? Можем, стига да... Добре, но аз не мога да вляза в софтуерния университет, тук така трябва да се пак някакви първични познания да имам. Абсолютно не е вярно. Тръгваме от абсолютната нула, имаме нов курс всеки месец и ето сега, например, имаме 2000 кандидати за новия курс от 13 юни, който е абсолютно безплатен. Идваш и пробваш. Дават ти се задачки, дават ти се инструкции, обясняват ти се, идваш в учебните заедни, физически слушаш, учиш. Къде се намира този университет? До Интерпрет се намираме в София. Имаме си няколко учебни зали там и в тях успяваме да ги ползваме, само че ние работим ефективно. Първо работим с малко преподаватели, много асистенти, в големи зали, в големи групи от по 150-200 души на куп, за да можем да работим с малко, да правим много.
И това наистина се получава. Ние сме под 10 човека. Целият екип и обучаваме към момента 1380 студента. Говоря за хора, които са си минали приемния изпит. Да. Кандидати. Не тия, които пробват програмирането в безплатния начален курс. Те са хиляди. От както на има, няма и 20 000 души, които да са минали през нас. Добре, от тези 1500 души ще има ли поне 30-40, които наистина ще станат много добри програмисти? Да. Защото горе-долу, как да се израза, вероятно... Винаги има и ни топ 5%, във всяка една група. Каквото и да обучаваш, и танцори да обучаваш, и музиканти да обучаваш, винаги материал на входа е свързан с материал на изхода. Ако имаме силни хора на входа, ще имаме силни на изхода. Ако имаме много силни на входа, от нас няма нужда. Направо, буквално няма нужда от нас, ако те са прекалено силни. За съжаление, такива няма. Или те са единици. Те отдавна някои са заминали за чужбина, а други отдавна добре, работят. Добре, вие стоите в тази област от години наред. Как е ситуацията с хода на системата? Хода на системата? В какъв смисъл? Понеже казахте на хода на системата. А, на входа? Трудно е. Много е трудно. Мисълта няма ми е равнище, то дига ли се, пада ли или стои същото? Ами, като че ли леко се вдига. Забелязвам, че в последните години последните 3-4 години да си софтуерен инженер леко почва да става на мода. Докато преди 10 години, когато аз стартирах, да си софтуерен инженер беше като сега да си примерно експерт по ДНК анализ. Нали? Нещо там някъде, което в секретни лаборатории са прави, никой не е чул. Звучи като абракадабра. Да. Звучи като някаква магия. А в момента не е така. В момента има достатъчно много млади хора с интерес, но те нямат никаква идея какво е това. Ама никаква. Аз гледах абитуриенти, нали? Те са учили информатика в училище, от бездарни преподаватели са отказали, някои дори са намразили. Нали, това нещо и трябва те първо да ги вкарваме. Сега не знам как е било, когато вие сте завършили математическата гимназия във Велико Търново ли беше? Да. Но мога да ви кажа как е в елитната софийска математическа, която в момента се смята за най-добрата. Тя е номер едно, защото е най-малко зле. Защото е най-малко зле. Спрямо как стоят нещата, защото те учат програмиране. Ами, малко Ява и C++. Мъничко. Мъничко от това, което аз видях... Направо са си на ниво. Не знам дали е на ниво. От това, което така видях покрай дъщеря ми, докато тя учеше... И там нещата са отгоре-отгоре. Отгоре-отгоре, ама те се опитват да ги научат на всичко. Значи в българската образователна система няма специализация. Математика ли да учат, химия ли да учат, география ли да учат? Добре, защо няма специализация? Защо, например, в английската има специализация, в немската има специализация, в американската има специализация, а при нас дори се опитаха, например, да закрият математическите гимназии или да махнат приема от четвърти клас. Ако ме питат, мен и от първи трябва да е. Защото аз съм видял, че има разлика, примерно, между четвърти и седми клас, които приемат тези специализирани. Националната природонаучна го има и на други места го има. Има е тая разлика. Логическото и инженерното мислене, то се развива години наред. И наистина, ако учиш математика, ако учиш физика, ако учиш точни инженерни науки, то се развива. Само че липсва правенето. Нали? Добре, и още един любопитен въпрос. Търсил ли ви е някога, като и да от държавниците ни за нещо, не да ви връчи награда, просто да ви чуе какво мислите и да се опита нещо да направи. Търсили са на държавни институции и са се опитвали. Примерно от последния случай беше от Министерството на икономиката, ни дадоха една програма за иновации, да си кажем мнението. Не знам на кого е помогнало и дали ще помогне. Нали? Покрай това е София Тех парка. Нали? Има преговори, само че не искат наем, което за мен е обидно. Не може аз да правя толкова много неща безплатни и толкова по хубав начин да нося, аз би ги оценил десетки милиони на тая България във вид на данъци и подобни от тези хора, които се произвеждат и работят при нас, в
Говоря в перспектива, няма до сега не сега съм. Някой ще си измие ръцете с обществените поръчки, но аз ще кажа края на краищата, его, показахме и безплатните учебници и всичко останало. Защо един човек като вас може да си позволи да спонсорира, буквалния смисъл на думата, обществото, защото за това става дума, държавата да не може да си позволи да спонсорира един найем или да го подкрепи. Защото държавата се управлява публично, има някакви правила и хората трябва да ги нарушат, за да го направят, нали? Ние не сме ВУЗ, значи съответно всички европрограми, които са за висше образование, ние не участваме, защото не сме били университета. Ами хубаво, те да си живеят по европрограмите, си отчитат там виртуалните резултати на хартия, пък ние ще си отчитаме реалните резултати в индустрията, изразени в хора, които работят и фирми, които се развиват икономиката, плащат данъци, хора, които живеят добре, цивилизовани хора, които имат семейства и които мислят по много по-отговорен начин, защото сами си изкарват хляба и защото знаят, че образованието е най-важното нещо. Всъщност ние имаме дори проблем в родителите. Колко родители за тях образованието е ценност? Предполага се, че за български... Защо имаме неграмотност? Защото никой не е научил тия хора, че образованието е ценно и ти дава по-добър стандарт на живота. Вижте, образованието не е особена ценност, не само при малцинствата и сред българското население. Да. И ще ви кажа защо. Ние всички контактуваме с определен кръг от хора и съдиме за обществото като цяло по кръга хора, с които контактуваме. Аз просто съм журналист. Да. И трябва да ви кажа, че още при социализма го забелязах. Огромна беше разликата, когато се стъпи в Мастрой Троян. Едно от големите машиностроителни предприятия беше България и примерно от Дезо Стара Загора, па дори и Софийското ЗММ. Едното място човек вижда неграмотни хора, българи, които едва могат да се подпишат и са функционално неграмотни, но другото вижда най-доброто, което е могло да произведе социалистическата образователна система. Софтуерен университет. Били трябвало да има и други такива университети, не само в областта на софтуера. Да, смятам, че тия неща трябва да следват пазара. Пазара в момента е към енергетика, възобновяеми източници. Това е една ниша, която има Мегдан и рано или късно някой ще я направи. Просто ни малко изоставим. Има страхотен глад, между прочим, и за машинни инженери. Ами да, защото, защо стана така? Ние имахме силни машинни инженери, но тия хора, като преподаватели, като индустрия, те спряха. Разруши се индустрията, съответно се разруши натиска от индустрията за кадърни кадри. Нали? Защото тая индустрия по някакъв начин е имала връзка. Нали? По някакъв начин тя е произвеждала и преподаватели, им ги е пращала в тия вузове. В момента старите кадри вече устаряха, не искат да си обновят знанията с технологиите, защото системата не ги кара. По никакъв начин. Нито ще вземат много пари, нито ще вземат повече заплата, нали? Ако научат новите неща, такива, които са към 2015 година, нито пък ще ги изгонят, ако не ги научат. Системата по никакъв начин не стимулира развитието, което е обрича на гибел. Добре, необходимо ли е въобще да се откажем от сегашната система, която е наследена от тоталитарната и тя е изградена точно на този принцип, на един от началите, отгоре МОН, отдолу следва разклоненото дърво и да минем на една наистина свободна система, наистина автономна и свободна. Просто трябва да е по-свободно. Свобода, лека по лека. Революцията би съборила много неща. Нали? Вие не сте привърженик на революциите, въпреки че аз заглавих така предаването. Аз съм революционер, но не вярвам, че това работи. Тоест, ако смятате, питате, че революционният път е по-добър? Ами, за нашите условия. За нашите условия смятам, че лека по лека отпушване към все повече свобода и все повече свобода ще даде възможност. Тоест, да падне монопола на държавата, като някой, който определя какво ще учим. Родителите, фирмите, индустрията, те трябва да определят какво ще учим. Нали? И ние искаме да произведем хора, които да имат работа. Родителът иска да произведе грамотни деца. Иска да ги научи. Добре, а сега засилва тая система, защото ето държавата ще определя приоритетни специалности и защитени такива, които няма кандидати. Та, няма ето, ли да деформира това, тотално нещата? Ето, това, защото това, например, може би трябва да остане.
Защото наистина има специалности, в които те няма да оцелят на пазарен принцип. Вярно е. На пазарен принцип един музикант ние не може да го произведем, защото кой го консумира, нали? Да, можем ли да произведем на пазарен принцип, да знам, свещеници, примерно, някакви, има може би... Не, значи един добър музикант има кой да го консумира. Вижте, ние живеем в глобализиран свят и това се усеща вече и от българската върхушка. На времето тя ми обясняваше, че не са специалисти и работници от чужбина. Видяхме точно обратния процес. Работниците и специалистите почнаха да се изнасят от България в чужбина. Така че винаги има място за всичко. Аз поне така мисля. Дори не просто трябва да са разрешени алтернативите. В момента те са нелегални. Ние сме нелегални. Ние сме ООД. Университета, ама сме ООД. Значи, закона трябва да... Някой друг опитва ли се да последва вашия пример? О, много, да. Разбира се, вече специално в софтуерния сектор има около 30 софтуерни академии. Ние сме най-голямата, нали? Но това се развива. Общо, всяка... По-големи фирми, страдащи от липса на кадри, си правят образователен център. Това е много скъпа, много сложна, много сериозна инициатива, но ако ти е единствения начин да оцелееш, го правят. 10 пъти по-скъпо е да си произвеждаш кадрите, отколкото да си ги крадеш от другите фирми. Ти не можеш да ги произведеш, ти не можеш да ги вземеш от университет, ти ги крадеш от другите фирми. Големите фирми крадат от малките. Малките обаче това е нормално, ресурс, защото ако да трябва да се произведеш кадрите най-скъпото е времето, което ще изгубиш. Ние като академии не сме само ние, но ние сме най-така сериозните, големите и мащабните. И аз се боря за промяна. За мен не е достатъчно да обучим 1000-2000 души. В момента, в който обучаваме по 20 000 на година, това не е максимум. Не ли е? Изчислявал съм го. А има ли толкова потенциал? Има, да. Една страна, демографска 60, катастрофа и... Около 60 000 души завършват училище. Да кажем, че една трета поне са неграмотни, циганета и така нататък, не знам. Не искам значи, да влизам детайли. Но те не завършат. Едни 10 000 на година потенциално могат да се влеят в IT специалностите. От общите 60 000. И останалите в други. Защо? Ами защото от това има нужда цялата икономика на света. Това не го измислям аз. Не ако само преди това. Време всички са ставали земеделци, защото от това е имала нужда тогавашната економика. Аз бих казал и нещо друго. Не знам, да оставим световната економика на страна. От гледна точка на българската економика, с каквото и да се хванеме, това иска достатъчно капитал в вложение. Ние сме бедна държава. Да, но непрекъснато говорим за ориентация иновационна, а също софтуерното инженерство е нещо, където предимно ти трябва интелект и добра организация, а не толкова капитал вложение. Накрая ще видяхме, че редица от най-големите фирми почнаха в едни гаражи, нали, типичен случай с Стив Джобс и Apple. Това продължава. Апропо, с гаражите, с... вие харесвате ли Стив Джобс? Да. Оценявате ли го? Оценявам го. Кое ви? Визионер. Човекът гледа напред. Нещо да ми цитирате от него, което така най-много ви харесва. Най-много ми харесва, че той не се отказва. Той си гони мечтите. Той е такъв човек, който казва няма, не може. Нали? Той е Мъск също. Ми е така много... е интересен, че той просто отива и казва, летение до космоса, защо пък НАСА трябва да има монопол? Нали? Дай пък ние ще правим туристически превози догоре. А по същия начин аз казвам, защо? Ето вие засегнахте Мъск. Но аз се сетих друго, там все пак американската държава се погрижи точно чрез НАСА да сключи договори. Вярно, че най-много намазаха Боинг като сума от тези договори, но и останалите получиха нещичко и най-вече, което не може да се плати с никакви, с абсолютно никакви пари, не знам дали го знаете, и трите фирми, които работят по новия транспортен кораб, имат право на достъп до технологичните тайни на НАСА. Дадоха им го. Това струва наистина. Това е ново отваряне.
което това струва наистина стотици милиарди. Защото просто ти пестиш труда на поколение и 40 години ги получаваш, 50 години много толкова. Отпуст ще ви споделя моето виждане. Моето виждане е, че ще дойде време, може да не в моя живот по-напред, когато технологиите ще са отворени, когато всичко, което някой някъде откри, ще стане публично. Той процес почна. В момента в образованието е така. Всички големи университети се пускат безплатно курсовете. Лека по лека ще станат отворени технологии. Това в софтуерна се случи. В момента, който не е open source, загива. Microsoft става open source. Вие представяте ли си? Частично отвориха кола. Значи Microsoft частично. Толкова вече тръгнаха към open source, че връщане назад няма. Те си отвориха цялата платформа за разработчици. Тя е в момента в GitHub. Аз мога да отида и да към компютър. Ама това е направено и от друга гледна точка, защото те правилно прецениха, че и 25 000 души не могат да получат онова, което ще получат от милиони, които са стъпили на платформата. Да. Не говоря само за софтуера. Това е само... Нашата индустрия винаги изпреварва другите, защото... Добре, искате ли така да завършим? Българското възраждане е почвало в един безпросветен мрак и тъмнина. В момента имаме шансове с относително малко капитал, пари, вярно с много амбиции и труд, поне в един сектор да пробием и да направим България част от 21 век. Да, това ще се случи, въпрос на време. Трябва ли това да е амбицията на всички нас, включително и на мен като журналисти? Аз все си мисля, както се образува кристал, той се образува от зародишни ядра. И около него се натрупва кристалната маса. Трябва ли това да е амбицията на държавата, на обществото ни? Малко се дразна от това, че ние винаги се опитваме като общество да подкрепиме слабите, онези изпадналите, грубо ще го кажа, циганите. Верно, те също трябва да живеят 21 век, но аз си мисля, че ако искаме да живеем всички 21 век, включително и ромите, трябва да подкрепим онези, които движат обществото напред, а не които са на опашката. Да завършим това така. Това се случва по недържавен начин. Всъщност, неформално, тия организации, които са по-активните, те винаги подкрепят тая екосистема и тя расте. Добре, благодаря ви, господин Наков. Един от революционерите в България, онези, не особено забележимите революционери, но може би заради които България ще остане да я бъде. До следващото предаване.